Програмата за 25-я кръг на турнира Лига Стара Загора започва с матча между Дикъмпани и Казански в 11.20. Следва двойките Карасура срещу Аугуста, Атлети Крос на Поляна, Флорид срещу Астория, Селесао срещу Спортинг, Железник играе срещу Ударник, Галерия с Тив 14, Дринг Тим срещу Бирхаус и последния матч е между Траяна и Траките. Ботев Гълъбово печели служебно срещу Логистик с 3 0 и Атила също печели служебно с 3 0 срещу Борусия. В класирането воли Dream Team с 59 точки от 22 мача, следва Железник с 55 точки от 24 мача и Спортинг с 52 точки също от 22 срещи.